поста хора, нещо им гива за Steam аккаунта. Не знам колко часа е сега, 2:12 много ми спи. И да, сега ще го теглям. Да видим. Първо, не, сега няма да се падне този дете, ще победи, просто искам рандом малко да подсъкам. И сега този, който ще те побие е... Записвам, защото ти ме кевиш и когато те гледам ми е интересно, аз също така не мога да си позволя да си купя CS. Честито, Crash Gaming. Значи той печели. Сега ще го намерим. Ще му напишем коментар. Ако го намерим скоро. Ще тази много сака да гледам букви. Омага. Вие се бавате с мене. Просто вие се бавате с мене. Последите направо. Къде ще? Не знам къде си, брат. Ако те намерим скоро. Къде ще търси се? Къде си пише точно? Crash Gaming. Напишете ми в коментарите, ако съм пропуснал изобщо. И колко пъти съм го видял, ако... Кришко, не... също така искам да кажа, че... не се сърдете, ще има и други гивай. Да. Сега някой ми пише... ако е в тако. Добре, няма да я гледам в момента тази дискусия. Не е креш, бе. Мага, звучите грешно. Аз чуда... Ръковите да парим... Браво, човек, печелиш... Чай, сега го напишем, ето вижте написано. Аре, бе. Печелиш. Да те радна. Да те ще... Честито на това момче, да, сега ще му видим канала, има 8 абоната. Да, както вижда, не знам на колко години е. Преди 5 месеца е снимал. Само ще го науча го сега. Честито на това момче, браво, както вижда ми снима. Честито, просто на него. Много да си ползваш игрите със здраве, както се казва, не възика се. Показах си мой Steam аккаунт, сега не знам как ще го прикрия. Добавяйте ме, ако искате да си имате. Значи, ти печелиш аккаунта, ако до 2 дни не се свържи с мене, ще го дам на друг, да. Да скефите. Ако има, пак казвам, ще има и други гвоя, които ще са много по-интересни, например. Сега може да пусна някакъв коледен. Не знам. Ама знам, че ще се яги гивайте, пак казвам, това беше най-тъпия гивай. Добре, просто това не трябваше да се случва. Чай да си направя скайпа. Да, така че честито, пак казвам, до 2 дена, ако не си ми писал скайпа, скайпа ми е Денис Параванов. Ако не си изгледал клипа, сори, ама пак нали съм ти написал да ми си дадеш твоя скайп. Пак казвам, скайпа ми е Денис Параванов. Приемам само победителите, нали, победителя. За което аз ще го добавя, защото иначе някой ще ми добави и ще го дам на друг. Така че искам той да ми напише скайпа си коментара. В коментарите там дете съм описал, ако не го напише, сори, до 2 дена тегленов. И да не се сърдете, пак казвам, ще има други глави. Сега даже ще снимам едно клипче в Крела.
Да, може да съм показал някаква лична информация, отколкото дискусията на Крела и Крела. Да. Айде, бай-бай.